Здравейте! Вие сте с единствената здравна телевизия Код Хелт ТВ. С мен Маги Ангелова и рубриката Психолог у дома. Днес темата ни е свързана с това как да бъдем автентични. Все по-често се говори за тази нужда от себепознание, какво можем да научим за себе си и защо е важна автентичността. За да говорим по темата в нейната дълбочина, с един анализ, насоки и съвети към вас, тук е гост, моят приятел и колега Георги Шаков. Здравей, Георги! Здравей! Темата наистина ли е толкова важна, актуална? Дали сега е по-ценна да я разгърнем в себе си или тази ценност винаги си е важна? Ами, бих казал, че това е така една постоянно актуална тема. Може би трябва да уточним всъщност какво означава първо това чудесно да бъдем автентични. Защото това не е въпрос, на който има така еднозначен отговор или отговор, който е 100% правилен. Да бъдем автентични означава така да живеем според собствените си желания, чувства. Разбира се, говорим в рамките на закона и в рамките на, така, на човечността, най-общо казано. Това означава да не отричаме, че имаме лоши мисли, така, мисли чувства да, така, животински желания, а да ги познаваме, т.е. да познаваме себе си. Да бъдем автентични, първо е свързано с това да познаваме себе си и да знаем кои сме ние. Аз така често се случва напоследък да задавам този въпрос на някои пациенти, да питам, кой си ти, Георги? Нали, използвам Георги, да приемам, че пациента се казва като мен. Кой си ти? Кой е Георги? Какво иска Георги? Какво прави? Виждам те в ролята на син или дъщеря. Виждам те в ролята на майка или баща. А кой си ти? Какво всъщност искаш ти? Защото ние от ранна възраст сме така дресирани малко или много. И въпросът не е вече, така, вътрешния конфликт не е свързан с това какво желаем, нагона срещу забраняващото супер его или свръх аз, така, или съвест, най-общо казано. А конфликт тук е по-скоро между това кои сме ние и така привързаността. Казах, че сме дресирани като малки, защото нашите родители и близки още в най-ранна възраст, когато ние правим нещо, каквото и да е то, нали, каквото прави едно бебе, знаем какво правят бебетата, те реагират. И те реагират не нарочно, не съзнавано, а така нещо се случва и те реагират. Бебето разпознава, бебето винаги усеща, особено родителите си. И тогава въпроса е, когато то прави нещо, което така желае, и когато усреща, има една реакция, която не е одобряваща. Така, има нещо, което не е съвсем положително. Това се усеща. Искаш да кажеш, че бебето е една такава чувствителна отворена система, която улавя състоянието, емоциите, да, които носи родителя в себе си, в своята душевност. И бебето чрез своята експресия на тялото, на гласа си, на плача, на начина, по който изгражда поведението си, може да дава обратна връзка за този вътрешен свят, отношение и преживяване на родителя, а пък вече децата в стъпките на порастването обръщат внимание, че могат да си забранят тази автентичност на тяхната различност, ако
тяхното поведение, изказ, мисли и думи не са приемливи за рамката и правилата във възпитателните методи на родителя. Да. И ако той си представя, че детето трябва да бъде по някакъв образ и подобие, което той смята за правилно и за добро, всяко друго, което е различно от това, би поставило на изпитание връзката родител-дете и този поток на любовта и приемането на нашата различност. Дали приемането и работата ни с различността, дори сега и като възрастни, е един от първите фактори за навлизането в автентичността? Да. Общо взето това се случва и тогава някак си детето е изправено пред един избор, аз сега да бъда себе си или да ме обичат. А тъй като ние сме от бозайниците на тази планета, които изискваме най-много грижи и сме така най-дълго време несамостоятелни, всъщност ние сме зависими от това. Нали? За нас това да бъдем отхвърлени от семейството и от средата си означава, нали, смърт в ранна възраст. И затова въпросът е много сериозен. Това не е въпрос, който така се осмисля или нещо, преминават такива мисли, но то тук е въпрос на по-скоро на някакво инстинктивно ниво. И когато въпросът е поставен така, нали, изборът става малко или много предопределен. И това нещо, като се натрупа с години, после е много трудно да познаем себе си и да признаем пред себе си това, което сме. Да, ние като специалисти имаме приплъзване, нали, в анализ и изследване на миналото и гледаме опита, който се е случил в първите години отпечатъците, защото всеки си има някакви отпечатъци. Има си своите белези от този обмен с родителите. Родителите, разбира се, искат да правят възможно най-доброто за нас, понякога обаче пътя към ада е послан с добри намерения. Родителят не разбира какви, може би, отпечатъци или рани остава, които стават един така затворен жив организъм, който той не изчезва, а вече когато пораснем и влезем в пътя си на възрастни, всъщност ние може да сме на 40, на 50, но до голяма степен да оставаме едно вътрешно дете, което е блокирано на 5, на 6, на 7 и този жив организъм на тази болезненост да се проявява в живота ни и това пак да спъва тази автентичност, т.е. непреработената болка, неизказаната емоция, непреработената връзка с авторитета, срещу авторитета ние много неща не сме успели да изразим като малки, защото сме били в ролята на малките. Нали, авторитета е по-голема, той е като бог, като сила, като хранищият, като сигурната фигура, нали, от която ние изпитваме зависимост и страх да ни я загубим. Ние блокираме много истини, които чувстваме и минават като мисли по отношение на този авторитет. Но затворени и блокирани те продължават да ни преследват и в живота ни на възрастен. Тоест, преминаването през болката, изказването на истината, през една такава работа със себе си е един, може би, важен механизъм за отключване на автентичността, защото когато аз съм в болезнената си защита, в преработеният гняв към даден родител или чувство за несправедливост, безсилието, имам срам или вина или нося такъв срам или вина от някои от моите родители, как да стигна до тази автентичност, когато аз съм заплетен или погълнат от тези процеси? Тоест, вглеждането в истината, работа с болката. Да, наистина е много трудно и е болезнено. И затова е психотерапията. Всъщност психотерапията ни помага да погледнем вътре в себе си, да видим всъщност кои сме ние, какво искаме, какво не искаме, какво правим, какво не правим. И част от това да бъдем автентични всъщност е свързано с една такава работа. Сега сигурно има и други начини. Казвам, че психотерапията е ексклузивен метод, но така, понеже за мен това е познатия метод, затова говоря за психотерапията.
И тя е важна както за пациентите, така и за, и за психотерапевтите. Затова е много важно един психотерапевт да познава себе си, да може да разграничи това, което се случва в разговора и да си даде сметка, тук в мен се надига примерно гняв, ама той не е от пациента, нали? Той идва от мен, нещо при мен се случва. Нещо пациента е докоснал, да, в пациента, вътрешния образ на терапевта. Да, да, точно. И терапевта трябва така да го... Да, точно, точно, но то си е така. Да. И терапевта трябва да го усети това и да каже, бе, нали, тук няма да реагирам. Защото това не е на пациента, това не е, не е негово, това е мое. Но това става с много работа. Даже както Фройд препоръчва в един от своите последни трудове, психоанализата с край и без край, той казва дори, нали, на квалифицираните психоаналитици, но аз смятам, че това важи за всички терапевти, така е добре да се връщат в терапия на всеки 5-6 години на такъв тип периоди, за да не... Защото така терапията, те работят с хора и е необходимо така да се преработва цялата тая информация. То не е информация, то е материал, който минава през тях. И връщайки се така към този фокус за автентичността, може ли заедно с теб и така ти можеш да предложиш също, кои са важни точки, които нашите зрители да разгледат в живота си, къде има нарушения за автентичността или какво да работят за тази автентичност, да се направи един първи самоанализ, някаква саморефлексия да активираме, нали, като някакви точици, структура, върху която да им е лесно разбираема и смилаема. Ами, това, което каза за чувствата, за непреработения гняв, тъгата, емоциите... Аз първо да погледнат болката, която все още задържат и носят в себе си. Каква болка нося? Каква емоция не съм изразил? Към някой авторитет има ли нещо, което не съм довършил във вътрешната си работа? Да изпитвам гняв, тревога или осъждане, което заради страха от този авторитет не съм го направил. А сега този авторитет прехвърлил ли съм го върху авторитета на партньора, примерно, от него имам ли такъв подобен страх? Към него блокирал ли съм отново едно подобно забраняване да се изкажа? И нали това да е един първи бариерен такъв процес, който блокира влизането в автентичността. Второто може да е свързано с това, че, както казваш ти, е много важно да си задаваме въпроси. Кой съм аз, докъде съм стигнал, коя е моята граница, какви нарушения правя по отношение на себе си, колко съм в принципа на удоволствието и в принципа на неудоволствието, фиксиран ли съм в негатива, изключването, контрола и така да задържам страданието и неудовлетвореността в живота си, нали? Въпросите, които доводят до вглеждане, нали, в себе си по някакъв начин и да видим и там всеки един от зрителите да се даде сметка къде пък там има втора бариера пред автентичността. Другото, което е свързано с това индивидуалните ни ценности, разглеждането на моралната почтенност, нали, къде имам задържам лъжа в живота си, къде имам нужда от манипулация, защо не мога да изразя себе си, коя ценност ми е важна. Нали, това е още една бариера ли в това филтриране на защитите и ограниченията, които скриват, нали, нашата автентичност. И другото, което е да си слаб, това част ли от нашата вътрешна сила? Да си позволим да бъдем слаби, уязвими, да заговорим за нашата лична сянка. Да, не бих казал слаби, но уязвими, да. Добре, да бъдем уязвими. Думата слаб плаши. Да, тя е така малко оценъчна, докато така, да бъдем уязвими, това наистина е така трудно. Иначе на въпроса така бих обобщил и бих казал най-общо, там където нещата са трудно поносими, това е знак, че нещо има.
По отношение така на морал, ценности, също е много така важни знаци са абсолютните изказвания. Нали? Винаги, когато говорим, ето и аз го казах винаги, когато казваме аз винаги това или аз никога това няма да направя или аз винаги така правя или аз убедено вярвам в нещо, това са неща, които ние трябва да поставяме под въпрос и да казваме, бе, действително ли е така или всъщност аз казвам, аз никога не минавам на червено и на следващия момент, нали, минавам на червено и си казвам, тук трябваше, нали, защото много бързах. Да, или аз никога не лъжа, обаче тук сега е благородна лъжа. Точно, нали? Така, да. Тези тънки граници, които е важно наистина да ги имаме предвид и знакът за това къде имаме силен афект, нали, преживяване, да, да, което докосва една болезнена съчувствителност, която също има какво да ми каже. И всеки един от зрителите също така да се мине по тези стъпки и най-вече да погледне болезнената пропаст на отхвърлянето. Това е една мощна стена вече пред автентичността. Да. Къде имам страх да бъда отхвърлен и от кого се страхувам да бъда отхвърлен. Това ще ви е отправната точка за вашата лична работа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Позволете си да бъдете автентични.